Здравейте, вие сте с Български ловец, аз съм Роберт Атанасов, а днес мой гостинен е Стилян Къдрев, човек, който имам честа да познавам от много години, не намек за възрастта, но истината е, че много, едно цяло поколение ловци сме се учили от неговите филми, тези, които той на времето направи с Райчо Гънчев, бяха първите, които въобще ни въведаха в лова, в една различна обстановка, една различна среда, която съм сигурен, че е запалила много хора по лова и затова има честа и удоволствието да ни говори Стилян Къдрев. Стиляне, моля, представи се за нашите читатели във връзка с това как се е развила твоята кариера, като не толкова като ловец, колкото като туроператор, като човек, който е възпитал едно цяло поколение ловци. Здравей, приятели. Минаха 41 години, откакто завърших в ГИК, кинематография в Москва. От тогава започнах да играя, да снимам филми в игралната студия. Много случайно попаднах на една нова фирма, току-що създадена. Казваше се български Балкан Ловец, после Моргаш. И така покрай нея тръгнах да снимам различни чужди групи. И така се запалих. Това беше 88, може би, 6-8 година. И първото ми пътешествие се оказа 89-та година в Танзания. С това започнах. Сериозно начало. Танзания е една от любимите ми дестинации. И всеки, който е ходил в Африка, знае, че Танзания е едно от местата, където най-добре е запазена дивата природа. Въобще там, доколкото знам, когато се направи един лагер, след това трябва да бъде унищожен, така че да не си личи присъствието на човека. Поправи ме, ако греша. Така беше на времето, да, действително. Сега са стационарни лагери, тип бунгала, класически или по-сериозни постройки, тъй като вече е система на концесии, хората взимат скъпи концесии за 15-20 години и се инвестира много в тази посока, като много голяма част от парите и от печалбата на лова отива обратно за опазване на природата, именно борба с бракониерство, лекуване на болни животни по време на различни епидемии, но основно борба с бракониерите и помагане на населението как да се изхранват и как да печелят от дивеча. Това е най-добре се вижда в Зимбабве, съм го виждал, или в Пакистан. И ти давам един пример. Пакистан съм бил 4-5 пъти, може би, последния път миналата пролет. Та е дива страна за нас, не че прекрасна, с много 8000-ници. Там, например, един пример. В една долина, в основата на долината е някакво село. Това село контролира цялата долина до върха. Имат 5 лицензии, да кажем, за мархур. Кашмирски мархур или асторски. Това, ако не греша, е най-скъпото животно въобще на планетата след черния носорог. Черен носорог е детска градина, ще ти кажа новости по цените. Аз като бях за първ път преди 23 години с Олег Вебер, тогава той се мръщаше на цената от 40 000 долара за един астор мархур. В момента търговите започват за продаване на лицензии от 250-280 000 долара е търга и на пазара вече тези животни се предлагат по 350. Защото има достатъчно клиенти, а лицензиите са само 4 на година. Тук точно говорим за една добра колаборация между това, което се прави като продаване на дивеча и същевременно опазване на дивата природа, защото тези пари, макар и да не искам да говорим за това, но те са достатъчно силна мотивация за местното население да поддържат популацията в оптималния вид, а не да се бракониерства и да се безчинства там. Ето това е един пример, прекрасен, по една английска програма, проект от преди 30 години. Какво правят? Един мархур струва 200 000, да кажем. От те 280% от парите остават в комуната. 80%. И това е реално. Могат да си построят мост, болница, училище, да си поправят пътя, каквото искат да правят, но това са техни пари. И хората вече видяха последните 25 години, че няма нужда да се убиват дивеча, да се едат своите овце, а другото им носи голяма печалба. Виждал съм такива катастрофални снимки. Един овчар в Гилгит беше,
оградата му за овцете беше направена от рога на Мархури. Представи си. Какво избиване е било, но сега е коренно различно. Да. Това е стимулът. Това е страхотно показателно за начина, по който трябва да се управляват едни дивечови популации. Но аз искам да те върна и към старите български филми, които толкова романтични спомени има в мен. Ситуации с мечки, когато бяха разрешени, разбира се, в България, с диви свине, с известни ловци, с които ти си имал честта и удоволствието да придружаваш, да снимаш и да им показваш прелестите на нашата държава и нашите ловни територии. Искам да те върна към този момент. Как започна в България лова ти? С кои стопанства, кои дивичи, да. Видове дивичи са те привличали най-много лично от теб? Това, което ме запали, беше богатството на Дили Ормана. Първите ми... Оттам беше роден и Веселин Титков, първият директор на Мургаш от Теревел. Това е един уникален град. Сега също е красив, но тогава беше нещо уникално. Това е 87-8 година. Пенчо Кубадински... Миналия век, да. Пенчо Кубадински не случайно е попаднал на хубави трофейни елени в този район. Разказва на Тодор Живков. И от тогава се започва една концентрация на големи инвестиции в Тервел. Тяхното горско стопанство е като гимназия, например. Дали им трябва сега или не. Правят ловни вили. И там са добивани прекрасни трофеи, които съм снимал. Това е вече миналия век. Сега да. Тервел също е много красиво. Сградата е реновирана от местни варненски концесионери, които работят много успешно с Тервел, с държавата. Това ми беше първия. Каракус, прекрасни стопанства. Черни лом, мечтата на всички любители на лова на елени. Че за първи път ти ме заведе там, когато имаше... Черни лом, така. И, да, когато тогава имаше една група от 13 човека, ловци и един много известен испански туроператор, който беше позволил на 13 годишния си син да отстреля слон. И тогава горските коментираха, добре да е, след като това момче на 13 години отстрелял слон, на 20 какво ще отстреля, динозавър ли? Да. Може би това е било малко прекалено за едно малко момче, да му се позволи такъв дивиш да отстреля. Не просто защото бащата е имал възможност, а защото менталното му развитие като ловец може би спира в тази точка и прегаря. Абсолютно. Да. Това беше в Мургаш. В Чернелом бях. Чернелом. Феленово. Много години минаха от тогава. Спомни си тогава нашия общ приятел Райчо Гънчев се пусна след един ранен вълк. Имаше гонка, бяха направили за диви свине и за вълци. И той се пусна след един ранен вълк, влезна в финиш обрачи, където никой не посмя да го последва и с револвера си го застреля и го извади за опашката. О, с Райчо Квилина истории сме имали. Да. Мечки, за лова на мечки, когато бяха разрешени. Да. Един път в едно село Селци, което е над Мъглиш, сигурно си ходил там, имахме случка си възрастен французин, ранява мечка, леко я ранява и тя пообяснява. И това всичко съм го снимал още на VHS. Пообяснява, мята кучета, хвърля се. В един момент тръгва към джипката, подгонва един горски. Горски се качва на нивата, а в нивата стои преводачката. И мечката се изправя и почва да бута нивата, она е бяга, она е припаднала. И в един момент, аз това всичко го гледам, но толкова невероятно не съм натиснал бутона за запис. А преди това всичко има снимано. Ето виж, поне сега ще го има за нашите зрители, като разказ, който е много интересен, много емоционален. Райчо ще си спомни за това нещо обязателно. Аз съм сигурен, че имаш и много други такива интересни случки, които на пръв поглед ти изникват в съзнанието и ще помоля за нашите зрители да разкажеш някой от тях. Сега блокираш, знам. Последната беше преди 3 дена на една монтария в Испания. Едно прасе около 3 годишно. Мислиха, че са го приключили с нож, но ножът беше такъв само. Ага. И то легна. Вика, айде, готово. И след думата готово, то ме нападна и ме подигна нагоре. Цели бег в кръв и слюнки камерата. Но се отървах само с дръскотини. Да.
О, в премеждия какви ли не? Те се забравят. Пак ще те върна към премеждията, но точно това исках да попитам. Психиката на един човек, който тръгва с камера, невъоръжен, в дивия свят на най-опасните дестинации. Как го приемаш всичко това? Аз винаги съм носил с себе си някакво оръжие. Макар и нали, когато съм бил с камера, винаги съм бил въоръжен, но много често съм се замислил за тебе, Стилян, как понася стоически и героически такива моменти, да, като не отклоняваш, камерата ти не трепва, доверие имаш на клиентите или просто не си в състояние да изпуснеш ситуацията? Второто, по-скоро. Значи, да. Казвам, даже да ме нападнеш и гледам да го ритна да направя, но да. Трябва да съм там, за да стане готен кадъра. Отдаденост. Последно беше в Турция, в един град Ушак, направихме гонки, декември. Да. Лига нападна на 1 метър пред краката ми, но всичко беше снимано. Ловец, естествено, го беше се разтреперил, имаше втора пушка, тя ми помогна. Да. Точно един ден преди да навърша 60 години, значи преди 10 години и няколко дена, бях в Витиня на лов с лък с Виктор Зини и той стреля по един тибетски як. Стрелата тук, перфектно. Викам, всеки момент ще падне. Дай да отида по-близо да го снимам за екшен. Зад мен има един горски Филип с карабина и той с лък. Но той сега е директор там, доколкото. Филип ли? Да. Сериозно? Да. Виж, ще му припомна. Да. И яка ме нападна и като ме метна в кълта с рогата нагоре, камерата блокира, все пак станах, ритна го в муцуната, той побегна и съм фанал как избяга. А Филип стои зад мен и се смее, защото сме толкова смешно. Доста коварно. Да. Не смее да стрелят гърба ме. Да. Истории, слъбове, сносерози, падане с самолети, какво ли нямаш? Да, и това искам да ми разкажеш, но си спомням един кадър, мисля, че беше с покойния Емил Кюлев, който ти заведе и на лов за мечки, и за глигани, но в случая беше с един глиган, който излезе от един много дълбок сняг. Просто имаш го заснет на кадър, аз съм сигурен, да, това, защото съм го гледал, или ти си ми го пускал, може би. Снега как се отваря и той тръгва към теб и ти казваш, стрели го, бе, стрели го. Помниш ли го този случай? Как това беше в Елен, Етрополе. Да. Това беше година преди да го убият, Бог да го прости. Тогава стреля хубав Елен към 14 кг и попаднахме на този глиган, действително. Но те кадри отдавна не съм ги гледал. Ти ме върна в тези хубави години. 2004 беше. А следващата година, тъй говорим, така и те казва Емил Кюлев, заминавам за Судан, октомври месец. И връщам се, има викат от полицията. По каква причина ми така и така. Има едно дело, има едно убийство. Аз знаех, че са го убили на булевард България. Да. И що пък мен ме търсите? Викам, последните 10 телефона, които е търсил някого, си бил ти. Да. Каква връзка имате с убийството? Викам, съжаление никаква няма и за щастие. И той ме е търсил, за да му организирам първи лов в Африка, но да. Нямаше късмет човек. Жалко, да. Лека му пръст. Но ние да продължим с тези забавни моменти, с които съм сигурен, че изобилства твоята кариера, защото на част от тези неща съм свидетел или като зрител, или като участник в разговори, на които съм присъствал. Да изместим точката малко към Азия. Там се ходи предимно за така наречените кохороги видове. Мархори, Марко Поло, Кози Рози и така нататък. Ще ми е любопитно да разкажеш някои интересни моменти за този тип дивеч. Да, въпреки годините... С какво се свързва? С натоварено физическо ходене, натоварена физическа активност, студ, мизерия... Да, от всичко има по-малко. Например, любими дестинации са ми, и накрая ще ти кажа по-подробно, Иран. Иран, Монголия, Таджикистан, Казахстан, Пакистан. Пакистан, гледката, там се лобува на 2 вида коза рози, синти, хималайски и 3 вида мархури. Коза розите са в такъв бекграунд, че уникално. К1, К2, К3, върховете. 7000 наоколо. Да. Имам, спомням случай, даже имам белези на ръката още от тогава, 20 години, когато една карабина
клуба започва, идват шерпи, които придружават туристи, носят въжета, котки. Викам, къде сме тръгнали, на къв лов? И почваме по един ледник да се изкачваме по ръба с тези котки. Ледни камъни. В един момент мен ме става лошо, като гледам, то няма пътека. И водача ми вика, затвори си очите и ми вярвай. Направи тая крачка, намери той камък. Настъпи там, долу не ми се гледа, къде отивам. Има само една парапет. Мога ли да... И в един момент имах карабина. И... Ти я носиш? Карабина за ръката си не съм. Хванал съм с това въже, носи си камерата. Подклъзнах се на леда и вече не вярвам, че карабината ще ме спаси. Това е механизма за задържане. Да. И си го усуках въжето най-банално на ръката и така само това ме спаси. И имам още белези от тогава. Да. И след това се оказах, вика, молек ти сам продължава. Това не е. Искам да снимам още повече. Олег Вебер сега. Олег Вебер, да. Той беше на страниците и на корицата на Български овец. Няколко сега път. Преглеждам. Да. Мисля, че на юбилейния брой, да. Да. А също други трудни лобове са Таджикистан. Марко Поло, Кози Рози, Киргизия още по-трудно, защото там с коне са хори, ти си бил там, не знаеш. Не, Киргизия не съм. Не си ли още? Искам да направим един лов заедно с теб. Ще се радвам, да. Ще ми по моите любитно. Пътеки има много приятели. Да. На Вълци, на Козирог. Ще се радвам да обиколим. Напълним е това нещо. Добре. Така че това е меката. Не говорим за пари, кое колко струва. Който е решил, той сам ще се намери път за това. Но това е върха на сладоледа. Не на черешката, на торта, защото има много ценни трофеи. С един не може да кажеш, че си го направил. За някой Марко Поло е върха, за други мархурите. Кой е най-тежкият лов от кухорогите? Най-тежкият, който си присъства. Току-що ми обясни с Олег. Хималайския козирог беше най-тежък. Да. На каква надморска височина е? Около 4000 метра. Да. Значи има хора, които над 3000 трудно дишат, а включително и алпинисти, които над 4000 вече не могат да издържат. В смисъл, добри катерачи, но организъм. Просто организъм. Но още по-трудно това е пак в Пакистан и в Непал. Лова на Blue Sheep. Да, синята овца. Синята овца и само там се ловува. Височината е от 5 нагоре, от 5 до 6. Долу. Както е хималайския тар в Непал. Да. Там вече се иска и друга кондиция, и здраво сърце. Предварително трябва преглед да се минал. Не е за всеки. И това е един 10-дневен тур с много походи, палатки, флайкемп, големи лишения, но щом си решил да имаш такъв трофей, да си готов. Поправи ме ако греша, но първоначално, когато съм чел и разкази, и ти си разказвал такива неща, стрелбите на такива овце, кози и така нататък, кухорогите, с две думи, се провежда на доста дълги дистанции, но не повече от 200-300 метра. За тогавашните стандарти беше 300 метров изстрел, едно голямо приключение. Сега обаче, доколкото знам, тези дистанции непрекъснато се увеличават и вече се правят някакви рекорди, на които дори военните завиждат. Да. Кажи ми нещо за оборудването на твоите клиенти, с какви оръжия, има ли наистина тази тенденция за увеличаване на дистанцията и това е защото технологически вече е възможно или защото животни стават още по-предпазливи? Осложнява ли се лова? Да. Все пак се лубава 30-40 години в тези страни. Животните генетически вече имат страх от хората, колкото да е голяма популацията. И в Пакистан сме правили изстрели на 700-800 метра, но най-далечните в Таджикистан. Последния път миналата година бях с Георги Тошев от Пловдив. Да. Той си прави, негов приятел прави за него патрони. С 300 Winchester Magnum те постигат дистанция с 1200-1300 метра на стреля. Това се случи, може да рискуваш, когато нямаш шанс да доближиш това животно. Той е на върха на планината, стъмва се, не мога да се изкачи, що ще види задължително. Изчакваш го да слезе на полумрак и тогава рискуваш. Или го удреш, или не. Няма други изходи. И тогава Жоро направи един перфектен изстрел. При минус 20 градуса, страничен вятър, 4100-200 метра на 1230 метра. Това сме го снимали.
Искам да кажа за нашите зрители, че той не е случайен ловец. Много добре се е тренирал, много усилия и време е похабил или по-скоро инвестирал да, в подготовката си като стрелец. И тези стрели, които ги прави на 1200, ги прави на 1500 и плюс. Yeah, мисля, че това не е човек, който е тръгнал към предела на възможностите си. Той е слезнал под възможностите си. Yeah. Така че това го казвам не специално заради него, а че когато човек е готов да направи такъв изстрел, той трябва да има подготовка за много по-голямо разстояние. Така че това да е един етичен изстрел. Не да е случайен и само да рани животното, а наистина да има реалната представа какво прави и какво се случва. Добре, кохорогите са една от, само едно от перата, с които ти блестиш в света на ловния туризъм и въобще в ловните приключения. Искам да отидем и в друго направление. Ти ми даде едни снимки, които след това ще приложим към това видео, което правим. Северните ширини. Мечките, полярните, Камчатка. Да, честно казвам, това са ти добре, че ме подсети. Това са ми любимите дестинации, най-дивите. Африка няма къде да се скриеш. След първи изстрел веднага идва селото да види слона, да вземе месото, да участва в разделката. Там не се чувстваш див в Африка, никъде. Което ще прозвучи странно за много от нашите зрители. Да, най-дивите места, това е Якутия. Там се пада 10% от дивия свят на света, се намира там, неизследвани територии. Там е известна с огромни пространства. Огромни пространства, милиони километри. Там е известно слова на мечка, на якутски лос и най-вече на снежен якутски и охотски. Камчатка, мечтани територии. Магадан с безброй мечки и лосове. Това е действително са ми любимите територии. И другия север, другия запад по-скоро, това е Канада. Единствено в Канада има право да се ловуват все още полярни мечки. Там съм бил. Те са свръх популация там, доколкото знам. Достатъчно е, не са застрашен вид. Да. Бил съм 12-ти път беше сега последния октомври месец. Да. Добили сме над 22 мечки с българи и други чужденци. Латинска Америка, друга дивотия, там лов на птици. Преди да продължиш към лов, Латинска Америка, да се върнем към това. Да, искам само да продължим стъпка по стъпка, за да може да дадем колкото се може повече информация на нашите зрители. Как се провежда лова? Доколкото знам, в Якутия и в Камчатка има големи проблеми с комарите, дори на ниски температури, така ли? Да, комарите изчезват, се скриват едва след 10 септември, не по-рано. Да. Ако ловуваш юли или август, примерно, август се ловува на снежни овни якутски. Да. Трябва да носиш маски, ръкавици, всичко почернява, ръцете са черни от комари. Облаци. Облаци. Не дай Боже да отидеш по някаква нужда, това трябва да става за секунди. Не помагат никакви репеленти. Освен това има и мухички, които влизат навсякъде и ни олвот на руски стършили, които побърква дивите животни. Те ги кацат върху тях, снасят яйца под кожата и тогава те стават ларвите, излизат отвътре навънка. Това побърква дивите животни и ги кара да лежат по цял ден в езерата или високо да стоят на хладно. И това е до 10 септември. Така. Да. След това вече се успокоява. А кои периоди се препоръчва да се лува? Там. За снежен овен това е август, за лос и мечка септември. И другия... По-късно става много студено и непроходимо. Да, специално за Якутия. Там стигат и до 70 градуса температурите. Надолу. Да. Не случайно в едно село в Якутия, не в планината, в долината, празнуват всеки 25 или 6 януари. Това е полюса на студа. Там редовно температурите са минус 72-73 градуса. И живеят хора пред това. Не мога да си го представя като усещане какво е, но... Сух студ е. Ти до какви температури си достигал? До минус... С Георги Тошев, да, в лагера ни имахме температура в Таджикистан измерена, минус 41 сутринта. И когато температурата на обяд падна на минус 30, тогава беше прекрасно. Слънчев, прекрасен слънчев ден. Да.
Да. И тогава той отстрели един великолепен Аргали Марко Поло. Да. Добре, и да отидем към темата, която ти подхвана, Южна Америка. Южна Америка съм ходил, не знам колко, може, 10 пъти, 3-4 пъти в Аржентина, прекрасно място, което препоръчвам на всички за лов на птици и риболов. Боливия, Бразилия. Как също, и Бразилия? На мен ми предстои едно пътуване до Бразилия. Бразилия ще летя пак с един български ловец. На 3 август планирали сме голям риболов и лов на птици в Амазония. Прекрасно, заслужава се да... И с пушка, и без пушка, там винаги е красиво. Да. С дрон е хубаво да се отиде, вероятно. Да. Ползваш ли вече дронове или са ти идват повече? Първият ми дрон беше колко? Преди 10-11 години си го спомням. Загубил съм 3-4 дрона, нападали са ми врани, орли, загубени, падайки в океана, в морето. Да, да, да. Или магнитни бури, смущения, дрона не се връща обратно. Да, винаги го носи, сега са все по-компактни, тези играчки са удобни. В смисъл, не те разсеява от камерата прекалено много? И... Едното и двете не мога. Едновременно е сложно, да. Но е задължително, просто... Да. Различна гледна точка, която ни дава на една по-добра перспектива. Не е за откриване на животни, в никакъв случай, защото това не е етично, но да ги наблюдаваш, не е и за лов, в никакъв случай. И пейзажи да заснемеш. Най-вече пейзажи, пренесеш твоите зрители на една друга територия, най-добре чрез дрон да се види това нещо. Да, приятели, да. Добре, наближава 70-ти ти рожден ден. Аз си спомням, че български ловец отпразнува твоя 50-ти рожден ден с 50 снимки и 50 въпроса. Да, да. Дали го пазиш това? Спазвам го. Даже когато разбрах, че ще имам честа да ми гостуваш, си позволих да открия в старите алманаси. Ето така аз ще съхранявам... Ще знаеш ли да обърнем ъгъл? Да, разбира се. Ето как съхранявам български ловец. Това е номер 3, алманах номер 3. Подвързано с кожа и вътре са събрани 12 книжки. Тук съм си направил един маркер. Това е месец май, ти си рожденник през април. И тогава ти зададах тези 50 въпроса. Да. Искам да се види от зрителите. Ето Стилян Къдрев, една твоя снимка, тук си с лос. Това... Какъв е видът? Точно това за Якутия, което говорим. Та експедиция с Олег Вебер. И това списание ми е любимо и си го пазя в моята библиотека. Браво, приятели! Ето го. Стилиан. С шапка. Ушанка. Ушанка, да. Много снимки. Да, голяма статия. Разказва си. Красиви, да. Сега ще ти го... Да. И за твоята камера да го покажем. Прекрасно. Добре. Благодаря ти, че ме върна към 70 години от твоя живот и 20 години по-късно от тази среща. Помня, че направихме един голям купон с теб в ресторанта на ВИПа тогава. Да. Кажи ми, за какво съжаляваш, че не си направил или че си направил през тези 20 години? Или въобще в този период, 40 години на твоята ловна кариера? Аз те възприемам като ловец, независимо, че ти си повече от към страната на камерата, но за мен това е по-трудният лов. Винаги съм казал, че една хубава снимка струва колкото 10 хубави изстрела. Така. Или един кадър, да го наречем. Точно тогава, по повод 50 годишнината, станах ловец, имах вече документи. Да. Имам 10 антилопи, които съм стрелял в Африка, европейски животни. Но при последния случай, когато стрелях един срандак хубав, на много лоша позиция, ме удари оптиката, ми скъса. Потече кръв върху камерата най-вече. Така, нареченото идиотско срязване, което всички сме преминали през него, поне тези, които сме стреляли. Но аз това го разбрах като Божия пръст, че не трябва да се занимавам. Че не това е твой обектив. Особено като падне кръв и върху камерата и към това ми е последния срандак. Да. Като дойдеш на купона след месец, ще го видиш, сложил съм го в офиса. Да.
Тебе, сина ти и съпругата ви каня на 28 април. Ще се радвам да бъдете мои гости. Благодаря. Какво съм изтървал? Какво съжалявам? Възрастта не е порок, както знаеш, така че няма за кой. Има изпуснати страни, които не съм успял да отида, но имам още години напред. Дай Боже, да. Програмата ми за тази година е пълна с квилени дивоти. Три пъти в Бразилия, даже Таджикистан, Турция, Австрия, къде ли не. Това ли те поддържа да си в такава форма? Идеята за новото приключение? Да, това е. Това е. Пътуването, природата, изкачването, въпреки че съм с излишни килограми, желателно още 10. Те са престиж, те не са излишни килограми, това е престиж. Тежат ми в планината, но това ми дава, след един-два дена вече влизам във форма, но това ми дава живот. За щастие жена ми Габриела ме подкрепя и децата също. Това е много важно за семейството да разбира и да оценява това, което правиш и да не те лишава, защото аз съм сигурен, че ти... Това не е просто професия за тебе, това е едно огромно хоби. Абсолютно. И не би го правил, ако не се чувстваше щастлив с него. Да. Това е така, да. Имал съм случки, не случки, много, но и случаи, по 200 дена в годината да съм в чужбина. 200 да. Дена, което децата ми израснаха, връщам се, виждам го, той с 5 см по-голям. Едва ли не брада му е по-растъл по никакво. Израснаха, за съжаление, без мен. Е, това за съжалявам единствено. Ето това е. Това е. Да. Че не съм им отделял много време, за което им се извинявам. Да. Но пък ще имат пред себе си пример на бащата, който обиколил целия свят. Къде не си бил? Къде не си бил, а искаш да бъдеш? О, къде ли не съм бил? И тук и там. В Австралия си още не съм бил. Да. За лов за биволи ми е интересно. Водния бивол. Водни биволи. Къде ли не? Китай, за съжаление. Да, там е ли затворено? 15 години е забранено. Да. Очаква се да се отвори, но те нямат интерес не. От масови продажби. Китай. Някои щати в Америка не съм бил за лов на Стоуншип или на Овендал. По Азия повечето си е пребродил. На всички ловни дестинации съм бил. Пакистан, Нова Зеландия, да не броя. Иран е една прекрасна страна, въпреки политическите проблеми. Но тя си води по своя път. Няколко пъти споменаваш Иран. Да, ние знаем за политическите проблеми и военните такива. Да. Но в крайна сметка, как е там обстановката? Как приемат чужденците? Това ми е любопитно. Те са перси, нямат нищо общо с арабите. Друг манталитет е. Да. Жените не са заболени с открити лица. Естествено. Светска сега... държава. Сравнително. Да. Не както в другите така. Много приятелски настроени към туристи, към чужденци от всякъде. Много добре го правят. Лова е невероятен. Там има 5 вида овни или муфлони. Yeah. Шип. 2 вида ореала, 3 вида кози рози, лов на диви парсета, на бекаси. Невероятно е. В рамките на 20 дена би могло да се направи една голяма експедиция, да се добият 6-7 животни. Какъв е климата там? На различните на морски. Полупустинен до планети има сняг, естествено, зимата, но не е чак толкова труден лова. При всичко е преодолимо. Да. Тая година също се каня през октомври за 6-ти път да отида. Температурите? Зимата е минус 2-3 градуса. Съвсем приемливо. Затова добре да се лова от октомври до март. Това е сезонно. Да. Съвсем приемливо. Дистанциите са пак 500-800 метра стрелба. Просто ловците, които тръгват за такъв тип лов, трябва да са готови предварително. Да. Специални калибри, тренировка най-вече. Има много хора, които купуват скъпи оръжия, стрелят по 3 пъти. След това на четвърти изстрел се оказва, че оптиката вече е разцентрована от вибрациите, от ударите и им се похабява сафарите. Да. Трябва да имат и готовност да си отремонтират на място и да си настроят оръжието. И ги съветвам задължително втора оптика трябва да се носи. Да. Има случай от вятъра, даже в палатката да ти бутне пушката и на килима или на земята и да се счупят крепежните елементи на оптиката. Да. Това е задължително. За такива скъпи лолове да. Второто ходене ще излезе солено. Да.
Значи трябва да имат и техническа възможност да си отремонтират на място нещата. Да, да, да. Втори монтажи. С пушките не е имало проблеми до момента. Не, само втори монтажи и втора оптика да. Трябва да имат специално. Доколко патрона разрешават да се внася там и доколко оръжие? Едно само или може по две? Примерно в Турция можеш да внесеш 50 патрона за гонки, да. Но можеш да вземеш две пушки. Пък да, по 50. Повече не. Да. В Иран, Пакистан 40 патрона 40. Максимум. Да. Но страни, можеш ли да носиш две оръжия с по 40 може, патрона? Да, може да си. Значи това е решение. Особено те модулните системи, които позволяват втора цев да носиш, да, се бори като второ оръжие. Да, да. Да. Тъй като Пакистан е много различен лува. И в пустинята, в средната част, в високите Хималаи. Българите сме много ентусиазирани по отношение на лува на вълци. Всички го ценим високо. А, доколкото знам, една от най-хубавите дестинации е Монголия или предлагаш друга? Първите ми спомени от лов на вълци са от Казахстан. Казахстан. Ще повторим. Първите ми спомени са от Казахстан. Най-хубавото време е януари месец, когато е любовният период, тогава вълците се концентрират в степите. Да. И тогава правиме гонки на вълци, колкото да е странно. В Джамбулска област, там където е космодрома Байконур, да. Много равно място, 1000 квадратни километра. Там степ. Степ. Там минава миграцията на антилопите Сайга, които за щастие се възобнови тяхното количество. След тях са и хиляди вълци. Гонят ги с камиони, с хеликоптери, с джипове, какво моторни ли с мотори и моторни шини. Да. Има много нещастни случаи, защото често попадаш в яма, която не си е видял. Да. По времето на Брежнев в 1988 година си спомням, че в тази област са изкупували кожи от населението по 26 000 кожи всяка година. Да. За 100 рублите. Тя беше много скъпа рублата тогава. Да. Беше като долар. Като долар. Да. А там е добра дестинация. България е втората, в която редовно ходя на лов за вълци. Току-що се връщам от Буковец, където с двама португалци добихме два прекрасни вълка. Браво. Преди два дена даже. Да. Пирен, много вълци в Родопите. Не знам годишно каква е статистиката. Ти имаш поглед. Някои 400 животни беше преди няколко години, като тя се увеличава тази... В смисъл, статистиката показва, че има увеличаване на отстрела. А както знаем, отстрела е функция на запаса, което означава, че и запаса се увеличава. Сега информацията, която се дава, тя не може да бъде много изрядна, защото вълка не е животно, което може да го пребориш, да го таксуваш. Но се вижда по отстрела, че явно се увеличава популацията. Да. Това, че отстрелваме повече, не означава, че сме намалили популацията, точно обратното. Да, да, да. Популацията се увеличава и шансовете да се видят вълците са повече. Чудесно. Да. Искам да те попитам, понеже преди време, аз го споменах, лова на мечки в България беше не само разрешен, но беше един от приоритетните за западноевропейци. Те много искаха да идват да отстрелят мечка в България. Конкуренция ни беше Румъния, даже не просто конкуренция, ми явно ни превъзхождаше в това отношение. Но под въздействието на европейските директиви забранихме лова на мечка. Според теб, резонно ли е да бъде отново разрешен лова на мечка в България? При последната ми група унгарци и румънци има гонка в Турция преди месец. Имаше румънец със свое ловно стопанство и ми показва невероятни екземпляри. По 500-600 точки трофеи. Yeah. Те ги стрелят сами. Имат си вътрешни лицензии, но няма право, за съжаление, да ги продават. Мечката има нужда от определени квадратни километри, където да се изхранва. В България преди забраната може би имаше 1000-1100 мечки. Сега според мен драстично е спаднало всичко, тъй като почти всеки ловец се хвали и дружинките, че бият мечки незаконно. Или да. Предлагат на някой за много смешни суми. В Румъния също така. В Румъния пък има над 8000 мечки. То трябва да са не повече от 4000. Да. И непрекъснато получавам снимки на хора, които са пострадали от мечки. Има всяка седмица има инциденти. И въпреки всички тези доклади, описвани случаи и така нататък, все още не знам от кой зависи в Брюксел, но най-вече зависи от нас самите, от държавите. Те трябва да дадат инициатива да се върне
разрешението и правото на лов на мечки. Според теб, значи, трябва да се върне. Задължително е това. Хърватия, дам ти един пример. Да. Единствената европейска страна, която доказва своята популация, доказва, че ги стопанисват добре, че се развива, и Хърватия. Те имат около 1300-400 мечки. Всяка година дават 120 лиценза задължително. Всяка година. И калкулират, че още 20 мечки, да кажем, загиват при инциденти, сблъсъци с коли и някакви нещастни случаи. Това е 10% от популацията. Което е напълно нормално. Е абсолютно нормално, че да се стопанисва. И оттам е обратно се връщаме. Защо? Защото с парите, с печалбата на държавата, той лов, те го реинвестира в опазването на дивеча. На вида, да. Той е вид. Да. Няма ли пари, няма контрол, няма интерес, безхаберие. Да. И това да очаква и нашите гори в България с мечките. Да. То се вижда вече. Значи ето една конкретна... конкретно мнение от човек, който е натрупал опит, който е видял, може би най-много си видял от всички българи различни ловни дестинации и може би не само от българи. Да, за тези 40 години може би съм бил, точно не знам, на минимум 75 страни. Да. Минимум, от които някои страни по 15-20 пъти, като Зимбабве, Мозамбик, Танзания, Намибия, там. Да. Не ги броя вече, не знам по колко пъти. И какво ли не съм видял, да? Да. Добре, нещо като финал за нашия разговор. То много е приятно да си говорим, но все пак трябва да влезем и в някакво време, което да предложим на нашите зрители. Какво би казал на нашите зрители? Заслужава ли си хобито лов? Заслужава ли си хобито оператор и професията оператор? Това е, което ме държи на крака. Дава ми дух, дава ми сила пътешествията. Дали е с камера, дали е с карабина, няма никакво значение. Човек трябва да се опита да избяга от ежедневието и да се потопи в тая. Петрарка ли беше казал? Човек е човек, когато е на път. Не, не беше. Това мисля, че го каза френски... А не, немски... Нич, не, нич... Немски философ, не сега не си спомням. Все едно, въпросът е, че максимата е валидна. Точно това е, да. Точно, абсолютно прав си. Да. Много ти благодаря за това интервю. Радвам се, приятели, че бяхме заедно. Благодаря ти. Винаги си добре дошъл при нас. Сигурен съм, че нашите зрители ще го оценят. Благодаря.